диапазон екат. Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, двайсет. До дванайсет искам да броите. До дванайсет искам да броите. До дванайсет да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Вече си ти дата, но до сега не е, вече само гледам.
Сърцето и душата от човека в вас. И тази нощ ще пия аз, и тази нощ до късен час с приятели шампиони, с приятели най-добри.
şeker. Herkesin dilinde karabiber. Babasına benzer çok şeker. Bir gülüş var ki ömre bedel hasta. Benim sanam bir numara.
Thank you.
Thank you.
Kaldı. Yüz bin yerden.
Kvadratna kamera 4K.
фигуретката Синджир Златен. Една кола! Дядо Велко подарява на абитуриентката една кола. Браво, браво, браво! Диджей, Кандрово, Павло и Кочетърко. Thank you.
pobedi sa džabom još. Check.
който уважава да става да играе. We'll be right back.
Монголия. Još jedna para od Malto se nesla specijalno za Čelakovo. Yeah.
ostajem sama, kara mi be. Para çok, para çok, para çok, para çok.
Da
да продължаваме за патрона, я пощам. Продължаваме за патрона специално, за цялото специално! Яса! Продолжаем.
ja sobie patrzę w rzeczo.
Един поздрав пристигна от Зека. Той казва така, иска да поздравя Леля, Чичо, дядо, папа, цялата фамилия. Ha! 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 Ha!
каквото е гадо. И сега една пара пръсти до гадото. Деса! Не знам кой искате, казвайте да видим. Пожелания.